във връзка с това, което се случва с решенията на правителството за Украйна и не само, предложението на господин Тагарев за Черно море, което представлява категорично нарушаване на международния договор от Монтрьо, по който България е страна, ние искаме незабавно оставката на министър Тагарев. Той вече е вреден за България. Действията и думите му са опасни за националната сигурност, за сигурността на българските граждани, за мира и за неутралитета на България, за който ние претендираме. Искаме му оставката веднага.